Добър вечер! След секунди в картицата разтърсване, абсолютно наживо от арената, голямата битка, камъните падат! По-късно, по-късно, също наживо, номинациите в залата на подозренията. Отново наживо изкушението. На един участник ще му бъде направено неприлично предложение. И черешката на тортата, владетелят на жените, Борислав срещу Ивайла. Накрая един участник ще напусне картицата завинаги, а друг ще потъне в изолатора. Започва шоуто, в което нищо не е такова, каквото изглежда. Тази вечер в картицата разтърсване. Напрежението между лагерите ще достигне връхната си точка. Искам да намираме Ивайла. Стига и толкова. Гринграса. Как е ти, Ивайла? Много яко се дърни. Точно заради това нещо ще си бъдна копа до там. Абсолютно наживо. Битката на голямата арена. Кой ли е предателя? Заклевам се в дъщеря ми. И аз се заклевам. Ти не си картицата. Не, заклевам се. Нали? Ще обикалям гол и София, ако аз съм картицата. Обаче не стане така, че разпра за кълда. И кой ще напусне базата завинаги? Картицата разтърсване започва сега. Уважаеми зрители, гледате ни на живо от студиото на картицата разтърсване. След минути ще видим на живо голямата битка от арената. Залогът в нея е 12 000 лева. В момента наличността в двете сметки е следната. Групата има 38 920 лева, а картицата е с цели 10 000 повече. 48 930. Виждате графиката на вашите екрани. Предверието първият отбор се провали, но вторият се справи. Това означава, че на единият отбор днес ще бъде много по-трудно на арената, защото има по-малко време, за да се справи с задачата. А задачата е тежка. Като приключи с битката, влизаме в залата на подозренията. Там групата ще извади остриетата и ще излъчи своя нов заподозрян. Той или тя ще се бори срещу Илиян Киряков на теста за оцеляване. А сега идва моментът на аплодисментите ви, защото ние ще ви представим нашите гости. При нас е водещата на най-успешния телевизионен тавоид, правен някога в някоя телевизия. Поверително от НЛ, аплодисменти за Николета Лозанова! Да чуем вашите аплодисменти за Жоро, певец и приятел на Николета. Аплодисменти за сестрата на Ивайла, Божидара Бакалова. И аплодисменти за Любо Жечев, участник и победител, разбира се, в картицата едно. Между другото, Любо, помниш ли битката Камъните падат, където носихте едни раници пълни с много камъни? Помня, да, и очаквам с нетърпение да видя какво ще бъде път толкова по-мащабно. Ще бъде по-мащабно, но иска да ти кажа, че това, което трябва да пренесат всички мъже днес, сме го мерили по теб. Ти пренес 75 кила някъде да, миналата година. 75,6, да. Казвам ти точно. А сега минимума, който мъжете трябва да носят е 70. Средно по-точно. Според мен няма да се справят повечето. Айде да видим. Има време. Да, тогава много исках само да ти обърна внимание в началото. Но сега пък нямаме азис, така че все пак мъже, че могат да носят малко повече, но пък са им по-малки. Така, преди да видим най-кошовете, преди да видим нашите гладиатори на арената, искам да ви кажа, че един от основните герои в лайфа тази вечер е Борислав. Той се опитва да бъде гладиатор не само в фитнеса, но и по тънката част. След като още в началото на формата Борислав успя да тръщне Индира по гръб, макар че в банята това може би не е било точно по гръб. Не, той е някакси... Не, ми показвай, моля те. Така? Той се опитва от тогава да свали и всички останали жени в картицата. Може тя е танцор, може да е така. Да, може да просто да е така. Много просто момчета. А вече не сме момчета, по 35 години си. Брада. Нека да видим хватките на Борислав. Те са уникални. Штампа до штампа. Моля видео. Thank you.
те познах, се кефи адски много, защото си много стойностна. Не само като жена, ами като, като единица. В смисъл, не те познавам в детайли, но ми беше достатъчно и малкото контакт, който имам, за да те определя какъв човек си. Познавам те една седмица по-малко от останалите хора. Епименно си гнал. Но на мен ми трябва много време, за да познавам. Аз си го казах още преди това. И на мен. Ти си пич в женски вариант. Говори на Гери, то да знаеш, да ти кажа. И уважавам, защото наистина си борец. Ще ми пуснете ли нещо, което не съм чувала? Мислята ми е, че наистина се чувствам супер неудобно, обаче искам да чуя нещо, което аз не съм чувала, за да мога да разбера ситуацията, защото това е патологичен случай, достоен за лабораторни... Какво имаш преди, че абсолютно същите неща Борислав ти е казал и на теб? Да, записвам си и уча ги не пуснете. Не, просто си измисли нещо ново. Ма, разбира се, да, тест. Като сирски ергент. Сирски хитрец. Значи е така. И само като се нагизди и се наконти. Твоята комплексност, най-вече твоята душевност, разбираш, имаш някаква много специфична енергия, което това не знам дали ми е някаква дарба, но усещам, разбираш. Някои хора просто ги усещам по много по-различен начин и това е рядкост. Ако те не се срещат много такива като един, защото ако срещна още една така като нея, бих се взел за жена. Ако не беше обвързана, ще я взема. Ама тук без мета. Няма значение, че не се проведка. Навънка в момента е ясно, че това е най-голямата. Той е примитивна проститутка реално. Защото това не е да си жигу, това не е да си сваляш. Това е примитивно, супер примитивно. От страната на глоката. Но ще не те помниш. Само да стоиш по време не ме стига като. С този бюст и с тази фигура и онела му ти ще завиди. И ти го казвам, защото съм те виждал без грим и знам как изглеждаш. Виждал съм и жените без грим как изглеждаш, така че. Имам, нали, имам някакъв стаж и някакъв опит. Наистина си ти... Имаш много красиви черти. С черна коса си брутална. В смисъл, в хубавия смисъл, де? Много ми харесваш. Там ли ми показа тази, да. Супер много харесваш, ама смисъл, това че... Не, че това цвят не ми харесва. Кони ще ми стирам се под маска. И понеже е много чаяно, защото е преди фут. И това ме дразни. И това може да е стратегия, не знам какво. Но трудно нататък, когато да имам възможност да се избирам партньор, бих избрал с тебе. Участвам, защото ти колкото да си първична, слушайки се в мене, ставаш безсмъртна. Ти си боец и аз съм сигурен, че ще се справяш и за напред. Директните хора. Повече даже от мъжете, които дисквалифицираме до сега. От мене няма да получиш копия, защото... И ти от мене. Ти си сигурен, защото аз ти казах моите уважения към теб, още преди това.